Намираме се в Европа парк, където ще прекараме 48 часа изпълнени с адреналин, страх и най-вече забавление. Заедно с Дени, Анди и Дани ще опитаме най-бързите и стръмни влакчета в Европа. А като за финал ще посетим най-страшният евент Травматика. Приятно гледане! Той Анди винаги ме изненадва. Какво е това, брат? Брат, просто се почувствах мръсен и си викам, айде да използвам ръцете си. Това беше Волдеморт. Анди, какви тъпоти пак ти ражда главата, бе, момче? Аз ще влезна вътре. С деца на море. Така имам чувството, че тук в Швейцария са в някаква предизборна кампания, защото на всички жени им подаряват цвекета. Цветя. Ето виждате там малкото, да. Ето тази, онази. А в България предизборна кампания, кюфтета, кебабчета. После коя била богатата държава и коя бедната, а? А? От един час, буквално от един час. Търса кошче и няма никъде в Базел кошче. Аз съм в шок. Момчета, няма кошче никъде. Няма кошче, няма пари. Това май ще влиза в чалгата. Право беседката оцели. Тук е германията на лукса. Щоден чай 3 евро. Нищо, ще се справим с ситуацията. Аз съм по-добре в носа, отколкото в г***. We live, we lie, we love, ту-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 
Обиди брат, всичките. Брат, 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 не, няма да нощуваме тук. Ще няма да нощуваме. Ще влезнат, бе. Хора, къде попаднахме? Аре, че бате, Airbnb-тата в България и в Германия миришат по един и същи начин. Да, на болница. Вече сме в Европа парк. Като интериор много ми харесва, като екстериор също става. Ама и ти се обзавеждаш апартамент, да успокой се. Няма па да се успокоя, съм в Европа парк. Българи в Германия, мамата си драга. Много ги мразим, брат. Шива ни байганят. Винато сме там. Ей, напръскава, бе. Джигит. Защо първото нещо, което влизаме, трябва да е къща на ужасите? Гледай, какво става? Я гледай това там, оп. Не че нещо, но това е детската къща на ужасите. Да, бе, черта ще са силните. Дени, къде ни доведе, бе? Е, това е яко обаче. Това е тайната вечеря, това, нали? Майко мила. Е, там бровичката как изкача от гроба. Сега да знаеш, че ще има някакъв jump scare, шо ни върхат така. Брат, това е много яко. Добре, първата атракция беше готина. Не знам, мен ми хареса. Оп, на здраве, Содурче. Аз получих алергия от тази къща. Според мен тази къща за първа атракция беше много яко, беше някакъв чил. А вечерта обаче... Да, наистина беше чил. Вечерта ще ни се ние казваме такива лоши думи тук в този канал. Значи в Германия сме, искам да сме цивилизовани българи. Добре, признавам си, малко се предредихме, но имаше сигурно километрична опашка. По-малко, брат, ние си спестихме 30 минути. Това е, българите, няма кой да ни бутне, но не е хубаво така да се прави, признавам, не е хубаво. Седно съм в космоса, тук летящи чини. Извънземни! Така, най-накрая дочакахме. Айде, момчета, качваме се. Уникално! Ама беше много бързо. Аз по едно време го гледам, Дани. О, чак, ще тръгваме пак, бе. Хора, тръгваме пак. И по едно време се обръщам към Дани и го гледам, той му тъкат лигите и тук. Аз имах една муха за репене тук за носа и като спряхме и тя отлетяха. Неделя представя черно карифе. Потопи се в шоколадова наслада. Отдай се на изкушението. Черно кадифе от сладкарници Неделя. Оф, мирише на детски кът тук. О, вижте, приятели! Динозавър с шапка! Всичките имат някакви дрехи, брат. Трицератопс с рожден ден и тортичка!
Брат, какво става, бе? Млади хора, вижте патенца! Уи, уи! Ай да ходим да ядем. О, бонжур! Пукаме брецели! Чин, чин! Установихме, че Дени не става за гид, защото винаги ни забива в някакви задънени улички, брат. Как е задънена уличка? Тук е! Ревеща! Какво е това, бе? Това са най-яките места, аз просто знам за обиколните пътища, нищо че идвам за първ път. Пате, моля, ходим до някой магазинче за сувенири, бе! Какво ти стай на тебе, бе, брат? Пате, моля се, бе! Приятели, сега ще ви покажа как да ризъпнете, гърлс! Е, голем си простак. Няма ли да ризъпнеш? Ох, не мога. Известен факт е, че Дани има фулт фетиш. Не ме питайте как знам. От тук Ева в нема си тръгна. Къде влизаш, Дани? Хайде, да влизаме в гъза на дявола! Ще мирише... Това е ял дяволски бобец! Ей, бро! Излизай, аз ми ще ти гляда! Това е клада с някакъв... Да, не! Това е добра, хайде! Това е добра, хайде! Йони, предизвиквам те, ходиш се снимаш стоя. Аре, давай! Това е някакъв фут, бе, брат! Това е то... Това е брат! Брат, топ ще почупи парка. Между другото, аз правя видео. Браво. Не, не било толкова страшно. В руския щанц пейте Кока-Кола. Кока-Кола, Кока-Кола. Кво е това, брат? Това е песната на Кока-Кола. Ето, виж. Ето и на поредната измама. О, лад. One ball, one ball, one ball, one. Трябва да рекушира. О! Да рекушира. О! What? Oh, bro. My friend, I have it on camera. Right on the edge. Boom. It did like no, this. No. Let me show you. This. Yes. And it was here, and then it bounced it. So we won. Ето взехме си я. Come on! So, make video again! Yes! So, alright, let's go! Hey. Yes! Айе, взехме си папката! Седяхме половин час и спорихме с този човек. Чернокош, симпатяга. И той вика, не, то се удра в патката. Аз вика, ама това е твой проблем, че си я сложил там и се удра. Истината, приятели, е следната. Защото да не кажете, че тия влогове не са поучителни. Трябва да бъдете постоянни. Като искате нещо, трябва да сте постоянни, да си търсите интересите и да не се огъвате пред никой, особено когато знаете, че имате право. Истината е, че трябва да бъдете и малко хитри, за да печелите патки. Айде, групова преградка! Сега се качваме ето на това. Аз съм готов да правя лупинги. Айде нашите! Абе, Данка, ти май не си от Варна. Май не, бъд. Айде, пращаме ги на затушение. Оп! Айде, чао! Хора, това беше много добро! Аз се разревах и се озарях вече! Мале, това ми напълни душата, това беше много яко. А не би ли беше страх, че умрете понякога? Не, беше много яко. Значи час и 20 минути с предреждането си заслужаваше. Хора, отново се чувствам много скамнат, защото Анди и Дани имат видео от влакчето през целия път, а ние с Дени нямаме, въпреки че и четиримата бяхме на най-първи ред. Давай, Денка. Аре. Оп. Оп. Е, подъргал, да. Йонка, давай. Ще се справиш. За малко. Е, айде, Дани, ти си нашата надежда. За малко. Ти си най-зле, бе. Айван.
I'm sorry. Vamos. Vamos, Йони! Мале, това беше много... Много беше! Бате, беше много! Това беше уникално, само дет не можах си дигна ръцете, не посмях, аз мисля, че ми се... Аз си ги дигнах за малко и после ги... Това беше, може би, най-бързото. Вече пуснахме това с най-големия дроп, с най-новото лупинг и най-бързо. Нека отидем сега, приятели, на най-бавното! Let's go! Бате, не се ли ме само напред човека, докато ни гледаше? Нямам търпение да видя моите роднини тук. Абе, чакай китовете. Ахой, капитане, отиваме да ловим китове. Не завършиш на върха на харпуна ми, кучка. Брат, ние сме прототвик, е. Малка съм аз, ти си голям. Как да те срам, искам да те завъртя. Скалката ми няма достатъчно мощ. Оу! Как че ми се намокри камера, да? Окапахме му мустаците. Абе, той ни показа среден пръст. Хора, той ни показа среден пръст. Човек, да знаете, че има конфликт сега. Ей, какво яко, мен другото? Тя е мой човек, сега ще отвори. Много ме обича. Тя е българка. А, ето. Здравей, любов моя. Това не е худе да прави като сега, доста и сипва вода отгоре. Не съм очаквал такова отношение от тази жена. Айде, аз ще пробвам да влезна. Охо! А, ето е моите ябълка, аз си взех за харосана. Защото съм най-якия. Тейст. Давай. Оу, оу. Как е? Добре ли е? Как е? Уникално! Днешната прекрасна разходка, само едно знам, и то е, че се пръснахме от ядене. Нема атракции, нема нищо. Важно е тумбачето да е пълно. Опа. Ето хора, наближаваме. Сега влизаме в тези лодки след малко. Момчета! Момчета, къде сте? Аре, аре, като викингите! Как ме стресна? О, качваме се, качваме. Ето го потъналия галеон. Хора, спасихме се, не се намокрихме след първото първо, защото така се скрихме. Има второ, Йони, има второ, брат. Има второ, ама е много яко иначе, гледай. Някаква лодка сме, брат. Ще го снимаш ли, верно? Добре, айде. Балета, брат, се опитам. Така... Ами държа ме, брат! Държа! Държа го с всички сили! Хора! Шиманото видео спря да записвам. Надявам се да съм го направил добре. Да ти бех изпуснал и телефона и да нямаме видео, брат. Приятели, пишете долу в коментарите дали някога сте били в Европа парк и ако да, кое най-ново ви е харесало? Абе, Данка, ние се понамокрихме малко, те да имаше някъде някаква сушилня. Абе, нещо, станахме където... вир вода. О! Какво правите, момчета? Сушим се! Мате, каква е тази жега, бе? А тук се осъх някакъв гигантски сешуар, бе, брат. Речи ще да се изсъхна. Така ще ни преджопват сега, защото влизаме на много готин евент, поне Дени така каза. Казва се Traumatic. Ужасно ще. Това ще е брутално, let's go. Let's go, вътре сме. Оу, бате, има някакъв с резачка. Ера, солдат! Там нещо ме дълз! Плехар! Майко ми! Това е брутално! Хора, това е невероятно! Мале, това е наистина много яко. Така, почти сме пред първата къща. Казва, че е страшна. Може би. Но ние се смеем в лицето на опасността. Хе-хе-хе!
току-що излезнахме от къщата Таро Хаус и не беше нищо особено, беше много готино вътре като интериор. Не беше много яко направено, ама не беше страшно. И те в момента са и таргетирали, защото аз пушат. Мисля, те са по-крипи, дето минават. Мате, това е пълен булшит. Следващото къще, което ще влезнем е Skin Deep. Отиваме на мацките, на жените. Наближаваме след един час чукане. 40 минути. Да, да. Ние заспиваме с Дани, бъдат ни краката. На червения килим сме. Харесате. Значи това ми остана да седна малко тук до огънчето, да се стопля, че е някакъв страшен студ. Тая къща с проститутките. Ало! Беше малко интересна, ама нищо особено, просто вътре някакви идеи. Абе, си е малко по-към разочарование от дива, ама не знам. Слушайте, интересна история. Аз малко мотивация. Браво, пийс. Една интересна история. Дани влиза и вика, ей, гледай тая как се показва зърното, аз го поглеждам и викам, а Дани, това е мъж. Абе, то огън, що е зелен? И нека фуд, бе. Пати суши. Това е отвратително, брат. Ма то... А, бате. Знаеш, каква болка е това? Просто се прави, че не го боли, ама много го боли според мен. Ама наистина много са придали обстановката да бъде някаква крипарска. Отиваме към... Ние се осме в някакъв апокалиптичен град, брат. Айде кажи го най-накрая. Не мога да, брат! Все едно съм в Люлин, брат. Буквално все едно сме в Люлин. Все едно сме в Левски ген. Така в момента сме в някаква царевица, хора. На царевица? Давай. Без да искаме с Дани, искахме да си тръгнем и попаднахме в цирк. Най-забавното е, че с Йонката сме играли криеница в цирка и сега дойдохме на някакъв обладан цирк. Денка, как си? Добре, добре. Вчера беше супер яко. Денка, ти как се чувстваш? Какаме се, брат. Мяр, ходи! Нещо ме боли корема. Би ли се върнал пак на травматика? Не, няма повече да ми стъпи крака на тази простотия. Имаше едно място, дето пише изчакай тук, ще бъдеш взет скоро. И като седиш там, идва една бяла баничарка и те отвлича. Обаче струваше 15 евро. Ега не дам 15 евро да ме отвлекат. По-добре ще отида в Люлин, без пари ще ме отвлекат. О, това беше добро. Втори ден сме в парка, аз пак ям. За съжаление, даде нещо ма лошо, боли го корем. И не знам по какъв път да поемем. Що всички ме целуват, толкова ли съм секси? Ето тук сега се разхождам и аз казвам, че изведнъж много ми замерисва на индийска кухня и Дени вика, е сигурно сме в частта на Индия, а ние се намираме в Европа парк. Моя защита има китайска част, защо да няма индийска? Къде? Няма китайска. Имаш и китайско, значи има китайска част. Нямаме, има Швейцария, Германия, Австрия. Все тая. Нека да видим какво следва. Ще говоря така, за да ме виждате поне по зъбите. Вълк певец. Хора, не че нещо дума, това бъде, че изглежда леко много нерентабилно. Че, дай да качваме се. Чакай се качва втори път. Мале, къде си мръсник? Хора, Анди се качи втори път, буквално до една жена ще свободно място, той седна и се закруча преди да дойдат уния да го изгонят. Ето го в момент, Анди. Ехо!
Те ни накарат да дойдем в някакви чашки. Идваме на чашките, човек, това е супер силно. То не е случайно, май нямаше опашка на тия чашки. Купа си чашка. О, има и чайниче. Да, но се завърти. Е, мамата, човек. Това направо, това ми разклати до пето коляно. До пето. Ама ние така на базик влезахме, викаме дай нещо по-разтоварващо, не само някакви бързи влачета. И това ми се зави свят. Абе, той жив ли? Така, влизаме в някакви пиратски помещения. Ама то виж, че то всичко е мокро тука. Нямам търпение да бъдем моряци. Нямам търпение да съм мокър. Е, има си газ. И вие ми викате, че това е било тъпло, а? Е, но е скучно, брат. Ти лут ли си, гледай какво е красиво. Е, хора, изглежда много яко. Оооо, виж това, това. Мале, много е яко. Много е яко. Оооо. Хора, какво ще кажете? Това беше много яко. Човек беше интересно. Много яко, много беше готино, много беше красиво. Имаше някаква история с това пират и видео. Ама не съм беше много красиво, много цветно. Само си обидил. Може това е едно от любимите ми наистина. В момента ден изглежда... А, чакайте се, притеснихте си това дете там. Чакаме за рафтинг. Мисля, че ще е топ и ще се намокриме, защото е бати жегата. Аз се надявах пиратите да ни намокрят. Ама те не ги намокриха. Как се е стръснало слаба бенце. Ехо! О, айде качваме се. Няма да се държим тук, бе. Мали, гледай как засилва. О! Добре, ние имаме нужда малко да се разхватим. Да, защото е бати жега. О, не! О, не! Водопада! Водопада! О, не, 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 не! Е, това е направено да ти мамата просто, разбираш? О, пуша го. О, виж го това! Посаря трол! Поставя! Виж, поставя! Мале, много яко, хора! Брат, това е толкова бед, брат! Абе, те ще изпреварят! Брат, изпреварят! А ние трябва да се движим верно, бе! Ние да седнахме, лад! Добре, продължаваме! Ма това си беше удар! Много е яко обаче, признай си! Ме! Трябва да отидем на рафтинг на Струма. Добра идея, за какво идваме чак до Германия, като му лапо на Струма? Тук ще нещо интересно. Атака! Атака! Не мога! Ти не пускат ли по нещо или свърши? Е, не, май свърши. Тук нещата свършват много бързо. Не като нас! Бъдум! Безплатна реклама! Айде, Анди! Оу, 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 оу! Чай са! Оу! Сега едно минавам в София! Сега разбирам, че тук, нали, са дошли звезди от България. Ама пък. Чак всички да ме чакат, седнали и да ме гледат. Гледат ме се едно, съм не знам си какво. Пате, представи си, ако това всички трябваше да са просици, да им даваш пари. Откъде ти ги не е така накацали, моля, моля, моля. Това според мен е минаваш 20 метри и ти заставаш от тях и ти да просиш. Къде дадеш на всеки. Хора, Денис печели плюшена играчка, но да, това не е толкова важно, може, защото... Може да видите в моето видео 24 часа Йоан ми става баща. Точно така, аз ставам баща, много добър баща съм. Но по-притеснителното е, че точно когато почнахме да снимаме неговото видео и трябваше да му купувам някакви неща, вадя си портфела извънш, картата ми няма колко вътре. Колко изгодно! Колко изгодно, Йоане! Точно като трябваше да даваш пари и карта нямаш! Бащата инфаркт ще получи в момента ти... Тука... Не бе, не сме тука, бе. Така ли? И не знам, надявам се да е там, където хапнахме хот-доци, защото... Там последно имам спомен да съм вадил картата. Дали е там? Ще разберем.
Стискайте ми палци да я намерим, защото сега 200 000 лева някой да не ги източи, нали? Така, дойдохме на хот-догчетата. Питам, че не казвам, загубил съм си кредитната карта и мисля, че съм я забрал тука. И някаква чистачка седи и ми крещи. Информацион! Информацион! Така че се надявам да ми е дала информация, че картата ми е на информация. В момента чакаме в забравени вещи да видим дали някой ми е върнал картата или останал без мен. Те казаха, че е останала там при Моби Дик нещо си. Е, каква е логиката, бе, брат? Нали ми казаха да дойде тука? Германия, Германия... Е, гавречка си правят с нас, значи... Отидахме в кафенето, там на хот-догчетата, те казаха, отидете на информация. Информацията е в началото на парка. Идваме ние на информация и в същото време те ни казват, ами да, да, намерена ви картата, ама тя е на хот-догчетата. Аз тега, брат, ти са луди. И гледай, то всички си тръгват ние, като лудите в обратна посока върви. Хора, бе, стрел да ни пее. Сега да ни пее. Оя, бе. Оя, оя. Ден е много яко, обаче картата все още ми е загубена. Да, значи, давай да поедеме. Аз съм по-сърдит от Wednesday в момента. Ето и кредитната карта, видя ли как... Края. Видя ли как ме позна жената, влизам вътре и тя ми прави така. Е, ли такъв симпатяга, как се забравя? Да. Много имаме пари вече, айде хвам на борчета. Айде, ще черпиш, защото моя немски оправи ситуацията. Кажи колко добре говоря немски. Много, ситуация. Много добре, браво. Айде. Мале хора, вижте какви далматинци, не съм виждал от много време. На корела девил си останали 99. Така, скъпи приятели, баща ми е дошъл до Германия да се видим. Специално да види сина си. Да, специално да види сина си, така че ще видим каква ще бъде сега неговата реакция. Айде, бе. Здрасти. Радвам се най-накрая да се видим. Най-после да се видим, защото само те гледам по сцени. Танцуваш, пееш, как си? Добре, добре, ти как си? Е, това е, башната му. Гледай, пак компилация как те целуват мъже по бузата. Да, само всички ме целуват тук, не знам що. Как сте, господине? Благодаря, добре съм. Вие как сте? Добре дошли в Германия, ще запомните това идване. Да, със сигурност. Но поне намерихме картата. Йонка. Е, аз съм друг. Хора, погледнете каква опашка има. Ние след 10 минути трябва сме си на гейта и това няма как да го изчакаме. Което означава, че не знам какво ще правим. А Дани нещо не е добре. Моля да снимам така, моля. Hello. Има температура. Аз влезнах, другите чакат, защото трябва да минат през другата опашка. Аз малко минах през едни други машинки. И много тъпо е направено. Вижте ги миничките къде чакат. И аз в момента имам мисия да отида и да задържа полета и няма да го пусна да излети без моите приятели. Това е положението. Точка. В крайна сметка всички сме в самолета, всички сме щастливи. Дани е там. Ето тук. Беше много готино, момчета. Добре си изкарахме. Надявам се влога да ви е харесал на всички вас. О, виж малкия къде гледа тук. Той само слуша. Няма проблем, нека се покаже ако иска. Много ми се... Ела да кажеш нещо, кажи приятелю. Щастливца, никога не ви бях видял само по видеята. Е, големи си, Садур, на колко години си? На 5.5. О, браво, Садурче, страхотен си. Аз бях на 5.5. Йони беше на 10.5. Точно така. Айде, помахи да кажем чао на хората. Чао. Аха, така, чао от нас. Чао. Чао.